Днешното ни видео е посветено на част от богатствата, които ще открием в природата през април. Започваме с глухарчето, което може да се открие буквално навсякъде. Използва се цялото растение, от цвета до корените. Боровите връхчета, от които се прави прословутият боров мед, също са се показали, но за тях е рано още. Копривата също много лесно се открива. Тя е чудесна за подсилване на хора и зеленчукови насъждения. А тези горските менушки само как ухаят. Но няма да усетите ароматът им, късайки само едно цветче. Трябва да напълните цяла шепа. Първите гъбки също започват да изпълват гори и полянки. Ето, че стигнахме и до любимата ми иглика. За мен тя е слънцето, което сме чакали цяла зима. И не случайно е обагрена в жълт цвят. Не е необходимо да носите ножица с вас, когато отивате за иглика, защото много лесно се чупи. Но за всички останали билки е препоръчително, за да не се изкореняват. Чаят от иглика се използва при главоболие и мигрена. Но това съвсем не са единствените лечебни свойства на игликата. Природата през април ни дарява още с див чесън, известен като левурда, живовлък, мъртва коприва и много други ценни билки, които са ни дадени безплатно, а ние само трябва да се научим да ги познаваме и правилно да ги използваме. Знания за билките съм придобила благодарение на моето семейство. С тях още в моето детство сме събирали едни от най-популярните билки, които се срещат в Родопите. На по-късен етап започнах сама да се интересувам от това какви билки се срещат в България и за какво могат да се използват. Интернет пространството прелива от информация. Може да се черпи информация откъде ли не. Аз също така разчитам и на две книги, които съм закупила от книжарница Кибея. Едната е Билки от градината на Господ. В нея има доста полезна информация, с която може да се научим да познаваме билките. Те са много подробно описани, както и информация какви болести и как лекуват. Като искам да подчертая нещо много важно, билките, особено когато са под формата на чай, те имат много бавно действие. Аз съм се уверила в тяхната сила и в това, че наистина могат да излекуват и да потиснат до голяма степен различни заболявания, но трябва постоянство. Трябва месеци наред да пиете определен чай. Просто човек трябва да си изгради една рутина и сутрин или вечер или по което време на деня му е най-приятно да посяга вместо към кафето, към чаша чай. Аз пия чая си без да добавям никакви подсладители, не използвам нито захар, нито мед. С времето човек се научава как да се наслаждава на аромата на билката. Другата книга, която често разлиствам, е книга за билките. Тя представлява едно съвременно ръководство за билките и тяхното използване. Също е доста интересна, полезна и подробна. Препоръчвам на всеки да си купи поне една книга за билки. Старите издателства също са много интересни. В момента нямам такова, за да ви покажа. Но книгата е едно богатство и задължително трябва да имате поне една книга, ако решите да използвате билки. За финал на това видео искам да ви покажа и моите съкровища, които са вдъхновени от билките. Това са ръчно рисувани чинии, подписани са от своя автор.
И аз много си мечтаях да ги имам. В крайна сметка успях да ги открия. Тези чини някога ще бъдат закачени на стената в моята бъдеща кухня. Това са чини, които вече не се произвеждат, могат да бъдат открити единствено втора употреба. Всъщност, освен билките, другата ми страст е да търся и откривам редки съкровища, които носят своята история, които вече не се произвеждат, но са изключително качествени и ценни. За мен е истинско удоволствие да търся съкровища, да проучвам тяхната история, да ги пазя и да ги срещам с ценители. Така създадох и моята страничка в Инстаграм, която нарекох Съкровищница. Ще оставя линк в описанието на видеото, ако ви е интересно да разгледате. Дойде време да сложим край на днешното видео. Ако видеото ви е харесало, било ви е полезно и искате да гледате още видеа, създадени от нас, ще сме много щастливи, ако ни подкрепите, като харесате видеото, коментирате го или пък го споделите. Благодарим ви, че бяхте с нас и до нови срещи!